Ето ни отново в студиото на Спорт в Актива с Катрин Тасева и Бранимира Маркова да си говорим. Сега сещам, че говорихме за промените, които искате да правите. Нещо може ли да издадете от това, което предвиждате, или конкуренцията да не чуе? Не за конкуренцията. Ами, те са много специфични неща. Не знам точно как бих могла да ги обясня. Така че не бих Добре, поне могла. Поне на кои уреди предвижате? Ами специално на съчетанието и с бухалки започнахме да правим промени. Сменихме два риска. Добавихме три емчета. Не ви два риска. Имате пред нещо рисково, което правите. Да, много са специфични нещата, така че не можем точно да ви ги обясниме. Но специално на обръч, на топка и на бухалки направихме малки промени. Очаквате ли да дадат резултати в следващото състезание? И въобще, аз имам чувство, че, да кажем, от руска гледна точка ни правят номерца. Изпратиха други момичета на ансамбъла. Има ли го това, разузнаване и тази игра? Точно това казах на още след самото изиграване последното на Световната купа, че тук в България Русия не изпратиха по-слаби гимнастички. В момента сестрите Аверини са контузени и това са третата и четвъртата рускиня в отбора на Русия. И аз не мисля, че те по някакъв начин са по-слаби или нещо подобно. Те там всички са им, нали, силни. Да, всички тяхното са вътрешно силни. Е като световно първенство. Разбира се, да. Имат много добър отбор. А ние нещо, може ли ми от конкуренцията да откраднем, както се казва? От това, което виждаме от техните съчетания. Има ли да откраднем... Да ни дадат идея, да кажем. Да ни дадат идея, разбира се. Още от първите състезания, които започнаха, това беше Гран при Москва, след което Катрин участва на международен турнир в Рига, второто гран-при в Киев. Така ние вече имаме известни наблюдения. След всяко състезание, разбира се, гледаме конкуренцията, гледаме съчетанията, правиме нашата стратегия. Така че всичко това е съвсем нормално. Вече е много достъпно чрез интернет. Да, YouTube, сега няма как се виждат всички съчетания. Така че да откраднем не, но да видим, да ни дадат някоя идея. Да, разбира се, винаги. Катин, ти гледаш ли съчетания в интернет? Да, разбира се, следя конкуренцията, какво правят, на какво залагат. Следя всичко. На базата на това, което прави конкуренцията, или на базата на наши пропуски правите промените? На базата на наши пропуски също. Разбира се, всъщност винаги има какво да се подобри, какво да надградиме. Според това, което виждам, което се случва с момичетата, съчетанията им се изработват и те стават съответно по-бързи, съответно могат да направят повече неща. Ако до този момент не са могли, в момента вече могат, защото са в много по-добра форма. Така че тези неща са част от нашата работа и съответно ги правим. Преди да завършим, какви цели сте си поставили за следващото състезание? Какво искате там да направите? Разбира се, вече искаме от всяко състезание медали. Да, знам, очакванията от нас са големи. На европейското първенство е индивидуален многобой, без финали на отделните уреди. И момичетата трябва да бъдат две. Всяка участва за себе си, няма отборно класиране в индивидуалното. Също се надявам на призово класиране от първо до трето място, ако имат късмет, разбира се. Да, но да имат. И съответно, другото нещо, което наистина много така се надявам, България да представи един много, много добър отбор на световното първенство в България. Катрин, твоите цели съвпадат ли? Естествено, че съвпадат. Аз точно това съм си поставила за цел, на всяко състезание да изглеждам добре и да се боря за медал в многобоя. Задължително. Дано, пожелаваме ти го. Пожелавам ви и на двете тези цели, които сте си поставили, и на момичетата от ансамбъла, и на другите от индивидуалното, и Невяна да се върне, както беше, да, в предишната си форма, да постигнете тези успехи. Още веднъж благодаря ви за гостуването в Спорт в Актива. Ние завършваме с бокс. Министър на младежта и спорта Красен Кралев връчи почетни пакети на медалистите от Европейското първенство по бокс до 22 години в Румъния. Вижте подробностите.
В румънския град Търгужил нашите състезатели спечелиха 2 световни титли и 2 бронзови отличия. В надпреварата участваха повече от 200 боксьори от 36 държави. Винаги съм казал, че в спорта винаги трябва да се инвестира в по-младите. И това е доказателство, че като се инвестира в по-младите и се води подготовка на ниво, не закъсняват и резултатите. Ние след година, след две ще имаме много по-силен и мъжки, и женски отбор. Всеки гледа завършения, крайния продукт, но за да стане крайен продукт, трябва да се подкрепят младите боксьори. Затова това състезание, доказателство е много важно за работата и начина по който се работи. Даниел Асенов спечели петата си европейска титла, след като на финала победи испанеца Габриел Ескобар Масконано с 5-0 съдийски гласа. При жените до 22 години златото грабна Мелис Юнузова в категория до 69 кг. Като цяло беше доста тежко първенство, но се радвам, че успях да наделя над всички битки и се радвам за поредния голям успех за мен. Продължавам напред, ще тренирам и те първа започвам при мъжете и ще показвам добри успехи. Амбициите ти за в бъдеще? Европейски, световен, олимпийски, дай Боже всичко. Конкуренцията беше голяма и ми беше доста трудно, но дадох всичко от себе си и се справих. Състезанието не беше никак лесно, но първата ми среща изиграх много добре. Даже от много състезатели и треньори получих комплименти, че се ми изиграва перфектно. Втората среща имах трудно с туркинята и затова и загубих. Беше по-добра, по-настоятелна, бореше се, което мен ме изморява и не е моя бокс, защото аз съм техничарка. И затова изпуснах европейската титла. Това беше всичко от нас за днешния ден. Не ни пропускайте и утре. Започваме точно в 21 часа. Сега следват новините по канал 3. От мен и екипа на Спорт Фоектива. Приятна вечер!